Здравейте хора, аз съм Мистер Леон БГ и днес почвам нова поредица, в която ще показвам мои развития на креатив, там как строя. Днес строих цял ден тази хобит къща, къс фермичка, вътре влизаш, има се. Тук е изглед към фермичката, телевизор, маса за ядене, тук ако ти е студено сядаш на камината. Ето и ние. Кухнята, нали, тук готвиш. Ето е цялата. Купила съм я от Никича, но защото нямах просто идея, по неговата е много хубава. Ето тук стои малко празно. Тук пак също като неговото. Чествам такъв фалшен декоративен. Тук е една картинка. Тук да си гледам през прозореца, масичка, където нали взимаш си яденето и ядеш. Някакви плочове. Тавана. И съм го оформил като кръгче. Това е хобит спалната. Почти прилича като истинско кръгче. Наполовина. Тук е библиотечка, да си взимаш книги да четеш. Леглото. Да легнем да спим. Тук докато спа имам пижамка. Една книга. Общо нито. Това е. Да, тук съм съставил нещо. Няма да стане. И тук са нещо се трябва да туря. За сега това ще е. Ето. Да ви покажа отново. Тук вазички, диван. И забравих най-важното. Този камън е точно нагоре от камъната, нали, като истинска пеш да е. Тук май ще строим разни работи. Тая хобит къща ще има, може би, още поне 4-5 епизода в нея. Не знам, още не съм решил какво ще прави и затова още е така малка. Ако имам още идеи, което ще ми навреди. Да, тук това не исках да го покажа, малко излиза. Като дърво трябва да го има. Даже и ти дървета. Тук отзад имам цяло поле. Споделяйте идеи, които мога да строя. Тия къщички много ме кефят на вилиджерите. Са малко така ще го удължим. Готови. Да, имам си мини вилидж. Тук не съм го зареждал, ама правих пътищата. Ето, так. Тук видях от Evil Side. Само такива слабо. Аз тя не същите.
И така. Нали, тия стълбички така по тях, аз съм ги махал. Така както се лечи това, пак аз съм ги махал. И тук е край на селото, което продължава в гора. Не горичка, мисля, че в която има някаква пещерка. Спана